Мама ми дай ба! Ела, ела! Бати, както си ходим, богнеш какво се накъв. Да. Абе, моли не е ли твой трет да даваш идея за клип, бе? Верно. Примерно, Батлен, колко си ходи, нали? И изведнъж спира. Имам друга идея. Както си спирам, стоя с, нали, спрям, мога да продължа да хода. Спри, ще викна полиция! Не, ще викна полиция! Fuck the police! Не махай се от тука, бе! Снимай, бе! Ей! Как ти ще за настроение? Та пак! Пак че го метна по тебе! Как ти не искам да ме снимаш? Тъп ли си? Мина? Защото това! Вижте го, ето го! Това не е продуктово позициониране! Ма сам съм да го духат! Педали! Черни! Брат, ти сам си забрал паролата сега. Абе не ми пука, бе, що ме отписал, а? Тяба майка. Ти верно ли ме наплю? Не, мате! Не, мате! Че не съм настроен да ме снима сега. Ами кога? Когато си избърша телефона. Ти верно ме наплю, батите пак. Еба майката черна. Аре спри клипа, бе, бате! Ей! Ей! Ей, мама! Дева тъпа! Снимай! Судрем, ей! Мама ти дева, ей! Що си там, а? Сега ще направим един химичен опит. С слюнка, храчка и вода, да видим кое по-бързо ще засъхне. И тази храчка е останала. Само храчката е останала, иначе другите си съхнали. Ето тук е храчката. Чува страха ме! Ще се напикая ли? Не! Някои хора! Футболът е само за мъже. Примерно негрите. Аз не съм гей. Да.